Здравейте, деца! Днеска ще се отправим на едно вълшебно пътешествие, да разгледаме красотата на Вселената. Тръгваме на пътешествие в необятната Вселена, качваме се на нашата вълшебна ракета Мечта и се приготвяме за отлитане. Готови ли сме? Да! Заемаме удобно положение, затягаме коланите, защото започва обратното броене за излитането. Хайде заедно да броим. Остава 10 секунди до старта. После 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Старт! Тръгваме! Как беше пътуването? Добре, потопихме ли се вътре в космоса? Да! Добре, а вие какво знаете за космоса? Аз за космоса знам, че по-малките планети са по-близо до Слънцето, а по-големите планети са по-далече от Слънцето. Аз се казвам Поли и искам да кажа, че малките планети се казват каменни джуджета, а големите планети са газови гиганти. Добре, чудесно. Освен звезди, планети и Слънцето, какво друго има в космоса? Аз съм Иван и мисля, има и метеориди. Добре, чудесен отговор. Сега да видим следващата загадка. Какво виждаме на тези две снимчици? Аз съм Галина Сенов и аз знам, че това са космонавти. Чудесно! Знаете ли как е създадена Слънчевата система? И сега ще видите. Готови? Привършихме нашето пътешествие космическо, обиколихме Вселената на частта, в която ние сме. Млечният път, и който е част от Слънчевата система, която е част от галактиката Млечен път. Интересно ли беше пътешествието? Браво! Много благодаря за това, че бяхте пътници на моята вълшебна ракета и участвахте в нашето космическо пътешествие. Благодаря. Довиждане!